Здравейте, мили хора! Това е много кратко видео, в което просто искам да ви кажа няколко бързи известия. Утре, в събота, съм запланувал да публикувам отговорите на вашите въпроси, които бяха страхотни. Много ви благодаря още веднъж, че ги публикувахте. И също така надявам се до полунощ, тази вечер, да пусна бонус епизод на Шеф реагира. Но това няма да бъде 33 епизод, а ще бъде 6 епизод. И мисля, че между 5 и 7 още на времето бях казал, че пропуснах да публикувам един епизод, защото не успях да намеря точният епизод. Така че сега, ако имате желание, може да го гледате. На мен беше супер интересно да реагирам на него. Но както и да е, просто исках това нещо да ви кажа. И разбира се, нормалните епизоди на Шеф реагира няма да се променят. Вторник и сряда ще публикувам 33-ти, съответно и 34-ти епизод. Очаквайте също така и в неделя най-вкусната рецепта за пържени картофки, давам ви гаранция. И това бяха всичките известия, които исках да споделя с вас. Така че се наслаждавайте на петъчния си ден и не забравяйте, полунощ, може би, ще, ако успея да наваксам, ще публикувам този бонус епизод на Шеф реагира и утре очаквайте отговорите. Така че до скоро!